И здравейте, приятели, аз съм Йордан и днес ще играем Brawl Stars. Да, както ми е екрана, както ми е студиото, обичам Brawl Stars. Да. Чакайте няколко минути. Заваля един дъжд. Айде, почва. Аз ще играем вече. Значи това е мушка да събира. Ще игра с Шелико. Чак. О, това ще имам. 85 искам да съберя. Някакви парички, брат. Хора и... Той със слушалки съм. Нека да почвам. С Шели съм. То скин ми носи добре късмет. Аз бургер, аз го имам на майка телефона. 82 почнах и от 79-та съм така и 13-та. Бате, кой изобщо да... Просто няма сега драма. Да, няма драма. Ела ми тук е мръсен робот къде. И малко патрони. Не го грамна. И чакайте, че нещо. Тук някой ви чукаш. Айде, не. Един човек съм бил. Добре. Опа, ноти. Пак хора, пак го включих, чакаме. От днешното видео само сега се шели. Мама, не един. Тя ми вярвай. Тоски много ма кефи. Но вече по трима пускат, не по двама. Преди пускаха по двама. Само двама пускаха и вече. И другите шеля. Не, оттякнал, бързо, оттякнал. Моето момиче, ти ли умряла е? Опа, ще почука. Какво даш ли първи? Само по един път. Това пък става. Чакай, вейт казати. Върху. Епик. Много тъпо. Чакай. Върху пак почваме. Кога ще играя на телефон? И аз не знам. Аз прям иска, няма да ви притеснявам. И точно ли умрях? Не,
малко. Ние изведете колко. Ние само умираме. Професия. И хора не спечелихме. Това беше от